Колко семейства си изгонила от тук? А? Айде! Това няма никакво значение. Тя даже не отрича, Тя даже не отрича, човек. Джони? Жоро Игнатов, съм от съдебен спор. Остава, човек. С нас се свърза Вася Симеонова. Тя твърди, че от 4 месеца живеете под наем в апартамента над нейния. Чули са добре? С жена на семейни начала, като по думите й сте вдигали силен шум от 4 часа сутринта, а кучето ви лаяло по цял ден. Така ли е? По принцип, кучето лаеше в началото. И сега в момента лае горе. Сега в момента горе лае неистово. Бях горе преди малко. Лае горе. Добре, какво може да направи? Това не го разбирам, човек. И това и сякаш някой, не знам, някой от стример с някой съм говорил нещо, някой се опаква, не знам. Кучето много лае. Какво могат да направят? Какво? Това познавам. Дали сте вътре или не? По това познавам. Виж горе, че свети. Сега може... Приятелката ми е горе. Отпред. Да. Нямаше. Значи в момента, в който някой от мен, или аз, или тя, аз приказвам, в момента е служител. През деня кучето лае. Добре, не го прекъсвай малко, човека, нека се изкаже сега. Нали? През деня аз съм излизал много пъти, тръгвам за работа нещо за И в момента си навънка. време. Връщам се. Умишлено варя бавно, полека и кучето не се обажда. Като се приберем... До момента, в който ви види, започва да ви се радва, може би. Да, радва се за 2, 3, 5 минути. Няма 5 минути. 5 минути са много. Какво се изразява неговата радост? 2 минути. Кученци, плачеща болонка. Няма значение какво е. Има значение какво е. Господин Славчев, а имате ли... Болонка са много. Какво се изразява неговата радост? Лай. Кученци, плачеща болонка. О, сетих се. Да, сещам се. Има значение какво е. Господин Славчев, а имате ли впечатление какво се случва с кученцето, когато вас ви няма? През деня, когато сте на работа, предполагам. На работа сме. Ето, чуйте какво се случва, когато вас ви няма. Какво прави кучето? Пуснал съм няколко жалби в общината. Идваха, видяха, чуха хората и фрези. Като знаете, тогава вземете мерки. Колко Какво да направи? Какво? пъти правим събрание специално за това. Не искаме кучето в блока. Или поне да... И какво предлагате? Ето какво става? Отвънка да го остави, вече край, вече не е му изтопанен. Направят кучето. По от Да нас го има изхвърлят. куче. Ето, той знае. Той е адекватен, нека тата бабка. По от нас има... Това няма значение. Кучето е скупено, вакцинирано, Какво няма значение? не излиза навън. Кучето стои, има значение. Ние искаме да не Това- лае. Аз пък искам Зловещо да ми не звучи. лопа, когато ние стоим и си вечеряме и ти отдолу си решила, че трябва някой да лопа. Това са глупости. Това са излишни оправдания, които... Имам заболяване, болен човек съм, може ли да се облегна? Нищо съм Разбира се, може пиян и да, такова, да, не мога да се стоя на чувствате добре. краката. Какъв ти е проблема? Ти не Не разбра и... разбрах, защо не извеждате кучето на разходка? Не ми Да го звучи сложи в мазата. Не е да сложат в мазата и няма да чува абсолютно нищо никога. хуманно. Примерно. Значи кучето е научено да ходи в банята, а капишка там, не му чистим. Не излиза навън, защото знаете, фърлят се отрови. Такова може да е там детство може да сложи някаква отрова, правилно и после да е ала. Нали. И Как си да се озове някакъв патрон в главата й? По някакъв начин. Не знам как. ходи, Някак Това е се вашия ще начин да спални. го опазите. да, ходи и яде бокуци и не искаме да яде бокуци. Затова кучето се стои вкъщи и се грижим, мисля, че достатъчно добре за него. Аз такива работи, деца вика, аз нямам, пък той яде. А грижите ли се за спокойствието на вашите съседи? Визирам госпожа Симеонова, която казва, че сутрин от 4 часа започвате да тропате. Ами жена ми е от 6 часа на работа. В колко трябва да стане според теб? Целият блок да бъде с нейната... Ами това зависи от много фактори. Колко време се оправя, колко време е пътя. Много фактори зависи. Работно време да се събужда. Това не е необходимо. Моят съпруг също беше на смени, Добре, да. също ставаше рано. Целият блок никога никой не се е оплакал, Така. че се буди с него. Мария, тази бабка има чувство, че те най-досадните дето. Все те са прави, все те знаят всичко, все те са пререждат на всякакви опашки и те си са най-напред от всички човек. Все те трябва са тук, ти се трябва са тук някъде за тях, разбираш ли? От работно време. Накратко се им длъжен за всичко. Темата аз така, щях да идваме сега да звъня, да питам. Какво? Да питам. Колко семейства си изгонила от тук? Да питам. Колко семейства си изгонила от тук? То в началото ще да кажа, че не ми изглежда някакъв шантав между другото. По начина, по който говори с нея, за Жоро и така нататък.
по спокойния начин как говори. Видях по погледа и ще те застрелям още малко. Факт. Факт. Но аз ще съм такъв поглед, ако някаква такава, примерно ми прави такива забележки. По такъв начин. И след това изказване. Какво? Да питам, колко семейства си изгонила от тук? А? Това Преди няма, на- Айде! това няма никакво значение. Тя даже не отрича, човек. Тя даже не отрича, човек. Тя даже не отрича. Лутли си към си. Даже не отрича, бе, човек. Това няма никакво значение. Това няма никакво значение. Против. Има значение за това дали вие сте, може би, прекалено чувствителни. Затова много ма кефи Жоро Игнатов и смятам, че всички много ни кефи Жоро Игнатов. Само по тази причина, че никога не взема страна и винаги се държи адекватно. Или против. Слушайте Има го. значение за това дали вие сте, може би, прекалено чувствителна или опък човек. Не съм опък човек въобще. Въобще не съм опък човек. Това стана тогава. Го се изяда трепели, ако така да говори по такъв притеснен начин. Защо дойдохте да ми ударите вратата и да ми Защо не разбивате отговорите вратата? Някой е разбил вратата. първо на въпроса на господин Славчев? Не съм Колко изгонила семейства сте изгонили? защото винаги Имате това- предвид в апартамента, в който вие сега живеете? Тя каза преди малко, че е Винаги. пуснала 4 жалби срещу нас. Да. Същото се е случвало и с другите хора. Нямам жал. Това може да се докаже, нали? Това му е, що да не му е. Не. Категорично може. Това е проверимо. Това е проверимо. Жалби срещу тях не съм пускала никога. Ами извинявайте много. Няма проверимо е това. Значи ще проверя кварталния. Проверете. Кварталния ни го Айде, каза. да, Нека вие първо да разбивате стане ясно, вратата. госпожо Симеонова. Не ми се вярва да лъжите. Мисля, те да се залага на думите. Шумът, който така Да. вдигат вашите съседи по думите ви, дали е повече от А това колко е часа, защото гледам май е тъмно, не е сутрин май. поносимия, от Повече нормално? поносимия, В повече. какво се изразява този шум? Тя Какво чувате скача. вие? Скача. Чувам скачане. На ластик, на въже или? Не мога да кажа на какво скача. Защо е да скача в 4 сутринта? Упражнение ли прави? Какви зарядка? Говоря. Вечерта, като се върне, започва да се скуча да играе явно и да скача, да хвърля някаква топка. Казвам, дъщеря ми нещо хвърля тежко по земята. Сега не знам, не съм присъствала, не мога да кажа. Напълно нормално е, Кое? като се приберем. Да играете с кучето. Не. При положение, че се слагаме масата, не знам, с нещо да се стърви и да падне. Мисля, че е напълно. Но този шум, Това не е тя го да- приличава няма като маса. скачане. Не. Не скачате дружно. Аз не мога да скачам. Имам МС, имам 2 сменени стави. Как да ви приличам на човек, който му да скача? Това направо, даже като му го кажат, че се скача направо просто... Доста, как да кажа, доста болно място го удрят. Съпругата ви явно. Съпругата ми е на Съпругата ви 43 А години. вие как разбрахте кой от двамата скача? Ето, и засихме какви са. Аз не мога да кажа. Сигурно тя скача. Щом като той не може, значи е тя. Така си мисля. А когато дойдоха да разбиват вратата, тя се качи тогава горе и скачаше с всичка сила. С всичка сила. Не инат или? На една, защото не можаха да разбият вратата. Тя скача, що още беше така. Това е другото обвинение. Жоро, дай, те го сега, кога са такова ли вратата, нещо подобно опит, нещо, защото и на мен ми стане интересно. Към вас. Нека да довърша. Госпожа Симеонова казва, че след като ви е правила забележки, дори включително ви е писала бележки на вратата, вие сте слезнали с вашата приятелка и сте започнали да ритате по вратата. Тя много се Да, изплашила. ние разбрахме за този случай, но ние не сме били вкъщи в това време. Бяхме на заведение. Доказателства? Имаме свидетели, хора, с които сме били. Разбрахме. Ритахте ли и по вратата? Не разбрахме Лесно може да се излъжи, ама да, пак свидетели. от жалбата. Ако може- Защо го твърдите? Защото го видяхме, дъщеря ми ги е видяла Как го през видяхте? вратата. През Тя- шпионката през по-скоро. шпионката, дъщеря ми ги е видяла, мога да я извикам. През шпионката е видяла жена му, аз мога като... да- Що не ги снима? Що не направи клип? Като звъня, това са лъжи. да Това са абсолютни лъжи. Не ви прави чест, не е достойно ваше. Да, човек, ти си добре смисъл. Не бихте ли направили някакво такова нещо, ако ви се случи? Просто да запишете и да имате доказателства, живи доказателства. Това е си едно някой да те заплашва на телефонно човек. На чат или нещо такова. Разбирате? Страна, това са абсолютни лъжи. Много ви моля. Достойно ли от ваша страна да кажете, че някой скача отгоре? Скача, разбира се. Кой? Мога да го кажа, мога да се закълна. Скача. Не знам кой скача. Може да са деца, може да е тя. Когато вие разбихте, правихте опит за разбите вратата, тя се качи горе и скачаше. Всички хора тук, които идваха, са го чули. Със А сигурност. защо нямаме проблеми с останалите комши? Пак!
Хора тук, които идваха, са го чули. Ето го. Защо нямаме проблеми с останалите комисии? Само единствено... Вечер скача, а сутрин какво прави? Кукурига ли? Става в 4 часа и започва да... или водата пуска да миса до сутрин, което не е редно в 4 часа, или шуми водата се по прави 5 кафе и на мен, защото аз ставам с нея. Кафеварката не се чува. Кафеварката не е... Аз Кафеварката говоря няма за как да се чешмата. чуе, защото кафеварка нямаме. Ами друго нещо, примерно с крак, нещо, тропане се чува. Не може сутрин в 4 часа някой да ме буди с тропане. Няма, Ами как да не ходи? може. Тя не може да Ще ходи леко. В 4 часа аз не съм на работа от 4 часа, аз съм на работа ставам в 7 часа. И не мога да стана в 4 часа и нощем да лягам в 11. Ами аз съм на работа, ма стана в 4 с нея. Може би трябва да имате за съседи балерини. Да ходят така Не. хубаво на пръсти. Не да има балерини, а да няма съседи. Да няма Много хубаво го каза. никой над нея. Госпожо Симеонова, в какви Явно това иска постоянно да е. отношения сте с наемодателката на господин Слав? Аз не знам на кой етаж ще тя цяло, да, защото никой не се опака от горния етаж. Ами не в добри, Нали, на другия човек. защото тя миналия път на събранието, което направихме, беше много рязка, много... тя не дава никой да разговаря. Когато тя е там и някакъв монолог водеше тук, просто непрекъснато ме обиждаше и не мога да бъда в добри отношения с нея. Аз не случайно ви попитах, защото си го помислих. Да. Може би, ако вие имате лоши отношения и като че ли търсите начин да не харесвате нейните наематели, които и да са те. Не е така. Ако хората живеят както всички останали тук живеем, никой на никого не пречи, няма никакви Пак ще претенции. попитам, защо са минали толкова хора от тук? Господин Славчев, госпожа Симеонова казва, че вашата приятелка се е държала много непочтително, дори заплашително с нейната 16-годишна дъщеря. В резултат на което момичето е силно разстроено, майката е принудена сутрин да я води на училище. И е казала, че аз не съм и майка. Предстои да се разбира дали аз съм майка. Това пък аз предстои да го докажа. Аз предстои да го жена е докажа. казала? Да, детето ми няма да излъжи сега. Няма да я викам тук да го доказва, защото на 16 години не е редно, но това е... 16 години мисля, че е достатъчно голяма да докаже да каквото имате не мозък? го... Малолетна е Да. така Да цяло. имате ти мозъка, че не съм и майка. Откъде знае, че аз не съм и майка? Скандали, някакви, какво целите, някакви разправи, някакви... Какво значение? Не мога да че разбера. ние Клюки, се- интриги ли, какво правите? се Какво значи? Какво правите? Живеем Защо е съвсем- слязла в наше отсъствие тя да говори с моята дъщеря? Защо е слязла? Какво Малолетен си, когато си... Ама не, непълнолетна си, когато си под 14, малолетна си, когато си на 16 и пълнолетен си, когато си на 18. търси в нас? Такъв Как така? разговор Нали, воден когато ли си с вече от 18 си 16-годишното навършил? момиче? Еми, Това го питайте. чувам. Непълнолетна... Малолетна са водена, когато си на 16. Като си направи вече 16, тогава се водиш. Аз си го спомням, човек, когато ми го казаха в банката. Когато ме питаха дали съм... Когато казах, че съм на 16, да. Аз си го спомням. Съм малолетен. Не ви е споделила. Не. Това Може да се бъркам, може да се Кое е бъркам, но основание така поне си го госпожа спомням. Симеонова да се чувства изплашена Така се води както по за принцип, своя живот, така се така води. и за живота и здравето на дъщеря си. Не. Защо се страхувате тогава? Защото той дойде да ми разбие вратата. Ако още веднъж дойде, ако тук аз строителство е много стабилно, ако беше успял да разбие вратата, не знам какво ще може да се случи. Не знам какво можеш да се случи. Няма си Но на идея. господин Славчев казва, че има сериозни здравословни проблеми. Момент. Ама това няма никакво извинение. Значи всеки си има някакви проблеми. Аз ще Тя е покажа, че запозната не с може даже вашия да спро здравословен да... проблем. По думите вие сте казали, аз Тя е съм много- болен, много ме е но тежко, заради какво ще каже боклуци той. като теб трябва да работя. Се налага да работя. Точно така го каза. Това го цитирам. С Не, но кавички. не съм казал букуци. Точно така го каза. Ето този Не господин съм беше казал. с Кой? заедно. Той пък каза, той му удържи врата така. Не ми Се бие, пъти човек, през вратата и не знам който какво ще се е случи. така. Ваш въпрос- съсед. Да го този попитаме, въпрос как на се казва? господин го питайте защо се качи и той тогава. Да го попитаме как се казва. Айде! Здравейте. Оная тъпата говори, такова е най-добър че аз май си не съм брал нищо. И като каза просто за кучето да спре да лае, просто аз не знам как. Това е много тъпо нещо, човек. Може ли за момент водим разговор с вашите съседи? Посочиха и вас като един от мъжете, които е рител по вратата на госпожа Вася Симеонова. Не знам дали е бил, това не мога да твърдя. Не съм го видяла. Първи път беше. Виж го маняка, човек, виж го маняка, виж го маняка, виж го. Маняка поглежда към нея и погледа ме този не маняк, ма съдма Е, занимай с. Посочиха и вас като един от мъжете, които е рител по вратата на госпожа Вася Симеонова. Виж го, не занимай с. Така ме гледате очудено. Ами защото
съм ритал. Той само удреше. Първия път беше Така там. ме гледате очудено. Ами защото не съм ритал. Той само удреше вратата. Вратата беше отворена, той удреше и каза, следващия път ще влеза с вратата и не знам какво ще се случи. Дъщеря ми тръгна да затваря, аз казах не, стой тук, само слушай какво ще се случи по-нататък. И това Такава беше. закана отправил ли сте? Да. Не. Не е вярно, категорично каза. Категорично каза. Следващия път ще слезе с вратата. Погледа му, човек и Жора Игнатов го забеляза това. Погледа му просто беше инсейн. Ще влеза с вратата и не знам какво ще се случи. А защо е искал да ви идва на гости по този начин? Защото след непрекъснатото тропане от тяхна страна, аз хванах един стол, това е истината, хванах един стол и го ударих. Защото знаех, че те са приятелски семейства и просто вече до тук ми е дошло от тях. Ударих стола и веднага те дойдоха. Този господин живее в апартамента под От вашия. нас. Аз съм между тях. Само веднъж Той е- не го ударихте с това. Само веднъж. Вечерта Не сте само- тропали постоянно? вечерта само... Що си говорим на ти? Ние много, на ви много отдавна се познаваме. Сега какво да се правим на интерес? Какво значи, ако са... Какво? Какво влиза това в темата? Какво влиза това в темата? Добре, What? отдавна се познаваме. Ние много неща изтърпяхме. А, Не сме се ви? обаждали за нищо. Какво сте Пускахте изтърпяли? бокуци по климатика, ние си мълчахме. Това Казахме само следващия път, като Това правите ремонт, Не. да напредупредите За да завием ремонт? климатика. Умишлено ли са го правили? Не, ремонтираха и казахме, като сменете до грамата да ни кажете, за да може да повием климатика. Да. Съвсем човешко се държим. Ние сме в Какво друго Защото трябва да е- изтърпяхте от семейството на Аз смятам, че тая аз вчера делото. госпожа Симеонова? За всичко сме си мълчали. А кое е това всичко? Защо сте си мълчали? Тропани, лопани, всяком ши сме нормално. Но тя се оплаква от същото. Ами да. От съсед от горния апартамент, че той и неговата приятелка вдигат силен шум. Добре, аз отдолу каква вина имам. Така може би по веригата Не ли? отивам Не да знам. Но аз не отивам да разбивам вратата като някой ми тропа, просто пускам жалба, което си съвсем нормално. Пащаш това и почваш да тропаш на този човек. Да, И- има и е жалба так- и срещу така него. Но преди да трябва. пускате жалби, Преди жалба, не си ли има жалба говорите срещу като съседи? Говорим си, той Не. направи... Напротив, не е вярно. Дойде ли да ми, Той дойде ли да ми кажеш направи, нещо? той направи сега вентилация. Моят съпруг 2 пъти ходи да говори с съпругата му веднъж и с него веднъж. Не се разбират. Как да не Вентилацията пускам от жалба? 7 Естествено, че години. пускаме. Това е. Значи, Вентилация първо от говорим, 7 после след като не се вземат мерки, ние... Освен това, госпожа Симеонова смята, че готвите заговор, нейният съпруг, който е председател на управителния съвет тук на етажната собственост, да бъде сменен от тази длъжност. Ами Като той смятам- трябва да решава такива проблеми, а пък той не ги решава. А кой ги решава? Тъй като е въвлечен в тези конфликти. Това ми казвате. Той не е въвлечен, въобще аз ги пиша. Това е проверимо. А той не е ли... Ви са квартиранти ли? Нищо общо няма с тия жалби, които ги пиша аз. Той си е домоправител, ето го сега в момента го няма, той дори не знае, че аз съм повикала и ще се срещам с, защото ми се обадих с нощ. Нищо общо няма с това. Нищо общо. Но не ми стана ясно, след като госпожа Симеонова е ударила с стол по пода, вие какво направихте? Дойдоха веднага дома. Тя не е удрила само с стол по пода, то е едно тропане почна постоянно. Колко време защото продължи? Тя се изнерви на горните съседи. Оправдание. Не пожелавам. Колко пъти са засичали? Не пожелавам на никой от вас, дори на тия хора, които решават, че дойдат ще хейтят до стрима или под коментарите в YouTube. Не ви пожелавам такава съседка. За момента съм с такова мнение, може да си го променя, че тая такъв гаден съсед. Но изключително много ви го пожелавам. Никога да нямате такава съседка и да не виждате такива хора. В хода, я питам, Не мога. добре, Няма, направо не знам какво да кажа, направо ми гръмна главата. малко Нямам думи. по-тихичко, с малко дете сме, ако може. Тя ми се репче на среща и казва, така ще е вече, така ще е, защото не издържам отгоре. Така ли бе? Аз си толкова такива гадни бабки има, че на тая планета, които са толкова, ето, които са, все си мислят, че те са най-важните. Те другите не са хора, те са предмети, тя е човека, те са предметите. Беше, когато ми каза на стълба. Тогава беше така, защото действително беше така. Вие двамата дойдохте. Не, когато се засичаме на стълбите и аз ти казвам, добър ден. Може ли малко по-тихичко? И след това спряхме Не, да така разговаряме. ще е, така ще е. Да, и след това спряхме И да слушай, ама разговаряме. само да ти кажа. Това беше, да, казвам. Добре, забелязвате ли как те винаги я слушват, правят си забележка да могат смисъл да се изкажат, а тя продължава постоянно да говоря, те нищо не й казват. Забелязвате ли го това? Забелязвате ли го това?
Никога не мъква. След това трябва да отговарям. Еми, Но така и не ми казахте, вие как реагирахте, какво направихте? качих се да направя забележка. Това забележка, ма каква забележка беше? Ами- Да извикам ли дъщеря ми да каже колко брутално? Позванихте на вратата, почукахте или? Първо не ми отвориха, след това ми отвориха. А преди да ви отворят, изпуснахте ли си нервите? Не, съвсем Не нормално. сте си блъскали, ритали? Как ще блъскам и ритъм? Тя беше отворена. Кое е мнението за тия двамата, гайс? Кое е мнението така това? За мен тия двамата са много такива спокойни и чил хора. Ако мога така да се изразя. А той я ударя. И каза, следващия път ще влезе. Следващия път. Добре съм, мога да се освидетелствам. Госпожо Симеонова, какво искате от вашите съседи? Искам да спрат. Чуйте, слушайте с ръката идеално. Какво казва той? Госпожо Симеонова, какво искате от вашите съседи? Буквално беше. Какво искаш? Какво? Искам да спрат. Да спрат да ме тормозят. Не искам да ми се разбива вратата, да ме притесняват детето, да притесняват мен самия. Не искам това от ваша страна да се случва. Това искам. Обещайте Искам тържествено. спокойствие. Искам спокойствие. Ще гарантирате ли така жадуваното спокойствие? Детето ми с температурата ми тропаш отгоре. Кога тропам? А вие като цяла нощ... Умишлено. Ами най-вероятно умишлено, защото като направих забележка спря. Не е вярно. Не е вярно. Въобще, аз казвам кога тропна. И те Добре, но дойдоха. възможно ли Те е след това не са- да правите вие неща, от които самата се възмущават? Не, аз... Значи възмущава се, че ние ти тропаме отгоре, следващия момент ти тропаш на него. Нямате ли усещането, че излишно си вгорчавате живота? Когато те ми го правят на мене, е супер гадно. Обаче аз като го правя на другите, абсолютно също нещо, няма никакви проблеми, супер хубаво. Ама да, аз Ние не искаме, Да, аз нищо нямаме не искам. проблем. Не искам. Нетърпимо нямаме е. проблем. Нетърпимо е. на работа и се прибирам. Аз стоя с Че слушалки. какво? Усещането, че излишно си вгорчавате живота. Ама да, аз Ние не искаме, Да, аз нищо нямаме не искам. проблем. Не искам. Ние Нетърпимо нямаме е. проблем. Нетърпимо е. на работа и се прибирам. Аз стоя с слушалки вкъщи с тампони, защото не може да се спи от този шум. Не може. И през нощта ли вдигат шум? В 4 часа през нощта се чува тази аспирация. В 4 часа през нощта ме буди. Няма да готвиш по нощите вече. няма. Не е готвен, общината го установи. Не е готвен това. Няма да закъпим в 3 часа през нощта. Ами няма, да, точно така. Няма. Добре, няма да се къпим. Добре. Обещавам и няма да се къпим в 3 часа. Обещавам в 3 часа през нощта няма да се къпим. Какво друго не искате да правят в 3 през нощта? Избройте. Нищо, Да живеят, да седят тук, всички да стрънат от горе долния етаж, да дойдат някакви такива тъпи бабки като тебе и спи, нищо не се прави. Нощем се спи. Да ни пръцкаме по... Няма Или нужда от само тихо, по търлъчки. Няма Тихичко нужда да от тези, пръцваме. Само момент, аз не съм довършила, аз това го забравих. В неделя, миналата неделя, съпруга му дойде в нас, ударяйки вратата, с моя съпруг отвори вратата и тя влезе. Знаете ли какво ми каза? Ще ти изгоня от работа, цитирам, ще ти изгоня от работа, ще ти уволня, ти знаеш ли коя съм. Тя го повтори 100 пъти. 100 пъти го повтори това. Коя е съпругата В ви? дома ми това става. Сими Еги, не ли как е? с име и Егинели. Какво се занимава? Не знам. Толкова ли е властна? Не, има магазин за мебелен обков. Ще ти изгоня от работа, ще ти уволня от работа. Моята шефка каза, че няма да си подаде на натиск. Аз говорих с нея. Защото това такъв? беше- Да. Това се случи в моя дом. Упражнява ли е такъв? Малко те не трябваше да отговаря, ама... в смисъл, не трябваше те да отговаря по такъв начин. Трябваше да отговори как така, коя е името или какво работи. Според мен те трябваше да отговори. Ама, Натиск. да, забавно беше. Не знам, не мога да кажа. Но тя го каза пред мен. Тято, аз си помислех, че тук неговата съпруга е царицата на Габрово, пък Ми, тя аз ходи така има си- ма, аз магазин така за си мебелен помислих. обков. Така ми каза. Знаеш ли коя съм аз? 5 пъти го посови в дома ми. Изтряска вратата, като излезе, падна и мазилката. Това е невъзможно. Наистина, госпожа е Симеонова ми сподели, че е твърдо решена да се премести от тук, защото се страхува за живота си, както за своя, така и този на Те това семейството. целят. Те това целят, аз съм сигурна. Да ви изгонят. Да, точно така, точно така. Ние сигурно сме ти казали, че искаме да те сгоним. Това е така, абсолютно сме сигурни. Действията го показват, но не нужда да се казва. Някои неща се разбират от действия. С скандали Аз искам да те изгоня. опитахте, не се получи. Предлагам ви сега да смените тактиката, правите салата по една ракия и може да заровите томахавките. стане, защото аз не съм Ще си на коя страна. такъв човек, някой, който ме е обидил много жестоко. Аз не мога да бъда толкова близка после. Може, опитайте да преглътнете обидата с не. чаша домашна ракия. Няма
няма да се получи. Сигурно съм. Сигурно съм. Ставам се работа. Вас е добре съпругът ви е домоуправител, но не е тук. Не. Не знам, знае ли за това, че вие имате подобни претенции към съседите Не. отгоре? Знае, разбира се. Знае. А защо не е тук? Добре, Защо той не като беше не домоуправител участвал? би могъл също да направи нещо. Нищо не може да направи. Просто не може. Моля? Точно, точно. Домоуправител не може да на... Моля? Това е сено спасител на плажа да ни ходи да спасява хора. Много точно въпроса задавате. Нищо Нали? не... Нищо не може да направи. Просто не може. Моля? Точно, точно. Много точно въпроса задавате. Нищо Нали? не може. И адвоката с нас и всички, абсолютно всички тази зала, вероятно там също и тези, които гледате в момента, се съгласяваме на този въпрос, нали? Казва Бучев. В крайна сметка, нали, все пак той може би трябваше да бъде тук, след като той управлява в някаква Това ще да е тук на 99 000 трилиона процента една от първната осмица, която е представена. степен на Може да се етажната инициира собственост, събрание. за да докаже едно такова твърдение от страна на ищцата. А вас има ли домова книга във вашата кооперация? Има, да. Тоест, вие знаете кой живее, кога живее, Това кога... го направихме в резултат на тези наематели, които дойдоха, защото ние не знаехме преди това и добре, че го направихме, защото идваха да ми разбият вратата, аз не знаех как се казва. Направихме го тази година. Книгата. Нямахме. Така, Има. само... Вече има. вече има. Да. А има ли Началото други на изгонени годината. съседи от вас? Не. Преди тях, които бяха, Колко време стояха в апартамента? 3 месеца стояха и го намериха мъжа. Абе, чул съм, че е напълно нормално един човек да се премести там някъде под найем и там да живее, отил не и да изкара там 3 месеца. Напълно нормално е, нали? Примерно ние да изкара примерно 2 години, 3 години, 3 месеца като цяло, нали? Нормално, да, ценно смениш на кое кафе ще ходиш. Ние разбрахме след това, той изчезна и намериха го някъде паднал, без помощно състояние, повече не се яви, не знам нищо. Аз нямам нищо общо с това. Смятам, че си идеален актьор за някой хорор филм. Не сте го бутнали ви? Не съм го бутнал. Аз. И не съм му дал нищо друго. А само да го питам следното. Действително ли вярвате това, което казахте? В 3 часа не може да се къпете. Ама не, в 4 часа през нощта не може някой да става и да започва. Американците съм чувал, че винаги сутрин се къпят. Не, в смисъл, по принцип, че сутрин се къпят. По принцип, нали така се чували и ви. И те горе, примерно, ако стават там някъде. Няма как. Как да не може да става? Какво значи да не можеш да се къпиш вече? Значи тя им забранява да седят будни вечер, че трябва да спят. Тя им забранява кога да се къпят. Тя им забранява абсолютно всичко тая. В смисъл, ако е на работа, не трябва да стане. Направили сме събрание, имаме правилник за вътрешния ред, който от 10 до 6 никой няма право да се смущава съседите. От 10 до 6 абсолютно никой няма да се къпи. Бе, човек направо не може да се представя да такъваш нещо, човек и цяла... Да се стукате и всички да се смеят, човек. Цялата зала, всички в стаята, че в сградата, не знам как да се изразя, всички се смеят, човек. Всички ти се смеят просто. Има и наредба на Смущаване Ето, вижте, направо всички искат да й говорите да кажа, че не е прав. на съседите, ама все пак, аз, например, ставам раничко понякога, за да си взема душ, защото идвам на работа, примерно, нали? Има, не ги чуват сигурно всички. Ами не мога да кажа, да ви кажа, то чуването и нечуването зависи, нали, от това дали сме в панелка, дали сме в туклена кооперация, колко дебели стени строителя е построил. В смисъл, нали, аз не е да къртя с един чук стените, че да ме чуват Не съседите. може в 1:30 през нощта също да има врясъци, крясъци. В 1:30 през нощта аз искам да спя, защото съм на работа и съм счетоводител и трябва да бъда адекватна на работата си място. Добре, така, нека да започнем с пак доказателство и да поканим и съдия Сотиров. Какво ще кажете, адвокат? Айде стирката да идва, че искам да разбера за какво става дума. Бързо.
Бабучев? Запознах се с доказателството Сутирката имам чувството, че как не се е застрелил след това, не знам. и според мен искате абсолютно неоснователен. Да, но не, чакайте сега, навлизаме в съвсем друга част. Нека тогава да оставим доказателствата и това какво вие мислите по делото за следващите минути. Той просто иска да каже, че всичко е булшит и тя да се тръгне и... Защото е време да пристъпим към същинския съдебен процес. Всички да станат, да влиза почитаемият съдия Иван Сотиров. Ето виж как всички цяло мълчат. Явно трябва да се мълчат. Преди път ни мълчаха. Добър ден, уважаема публика. Добър ден, госпожо Гладуиш. Напомняте ми Мерилин Монро. Бъдете винаги красива. Честито рождение на Спасителя. Всички да седнат. Откривам съдебното... Те в началото са казали Рождество ли, Христово ли вече? Започваме незабавно. Госпожо Симеонова, да го гледаме ли делото? Да се даде ли ход на делото? Да. Започваме незабавно. Госпожо Симеонова, да го гледаме ли делото? Но търс да продължаваме да пускаме да го гледаме ли този епизод. Има ли смисъл? Защото като гледаме е очевидно кое ще стане. Да се даде ли ход на делото? Даже и съдята вече е убеден. Да. Няколко пъти пита дали е сигурна дали да продължи тази глупост. Такова. Адвокат Бабучев. Да се даде ход на делото. Съдът определи дава ход на делото. Госпожо Симеонова, исковете, които сте предявила срещу вашите съседи отгоре, за непозволено увреждане или ще ги разглеждаме, или ще движим процеса по административен ред и слушайте ме, за издаване на акт наказателно постановление по наредбата за обществения ред и сигурността на територията на община Габрово. Ами да. Под непозволено увреждане имам предвид, претендирате ли парично обезщетение? Желаете ли да бъдете възмездена по някакъв начин? Кажете колко. Ами аз не мога да кажа, да не ставам смешна. Вие преценете. Защото вече не се смешна от самото цялата сграда, че се сбягаха сега носи Тоби Чонг. Ма разбираш. Аз да го определя по справедливост. Да. Добре. Гледа сено... Не знам. Ще продължа с въведението. Това е важно е заложила на нея, за адвокат Бабучев във връзки с проекто доклада. При подготовката на делото и при запознаването с доказателствата, които вие сте ни предоставила, виждам, че няма акт, няма наказателно постановление. Има отказ на прокуратурата да образува предварително производство по ваша жалба, госпожо Симеонова. Счита, че съседските ви взаимоотношения не са до такава степен влошени, че да бъдат съставомерни, да бъдат престъплени. Адвокат Бабучев, доклада по делото е за непозволено увреждане, за морални вреди от шум, от кучешки лай, дори създаване на известен страх. Спорът като процесуално недопустим. Видно от приложените по делото доказателства е видно, че както прокуратурата, така и община Габрово е преценила, че не са налице данни нито за престъпление, нито за извършено административно нарушение, поради което считам, че най-важният състав за предявяване на иск за обезщетение за вреди, т.е. наличието на граждански деликт, не е налице. Отделно не виждам доказателства за причинна връзка и за конкретен размер на вредите, както и доказателства в тази насока. Адвокат Бабучев, приложимото право, това, което и вие навлязохте, включително и леко по същество на спора, приложимото право, е законът за задълженията и договорите, споменатата от мен преди малко наредба за обществения ред и сигурността на територията на община Габрово. Искания за изменение на доклада, доказателства. Запознат ли сте с доказателствата, представени от госпожа Симеонова? Да, запознат съм с доказателствата и следва да бъдат приети по делото, тъй като са относими към правния спор. Съдът ще ги приеме след малко. Преди това накратко ще ги докладвам. Госпожо Симеонова, вие сте ни предоставила едно писмо от 2019 година, месец ноември, на община Габрово, която е констатирала наличието на монтирана аспирация в помещение баня и тоалетна. Това е апартамента над... Нека да видим моралния вод. Явно е, че да, тя няма проблеми с наемателите си. Само да кажа, всички гласуват за съжаление за ответниците. Нека да видим как са гласували
Колко пари трябва да е платила тая, че да гласува някой за... На страницата ни във Фейсбук и да чуем съдебното решение. Страната влиза почитаемият съдия Иван Сотиров. Тишина. Съдебно решение. По исковете на Васи Симеонова за причинени вреди от Ана Генчева и партньори Стоян Славчев, съдът намира следното фактическа и правна страна. Страните са съседи и щата твърди за неспазване на нощната тишина, кучешкила и заплахи към нея и детето й от страна на Генчева и Славчев. Ответниците твърдят същото за лицата. Тропа умишлено с столове с поведението си изгонила предишни наематели. Съдът, като разпредели доказателствената тежест между страните, счита иска за неоснователен, като взе предвид и документалното видео на главния редактор Жоро Игнатов и представените писмени доказателства и изявления на страните. Не се доказа извършител, не се удостовериха и вреди, които да са непосредствена последица от деянията. На основание изложеното и във връзка с член 45, алинея 2 от Закона за задълженията и договорите, съдът реши. Отхвърля като неоснователен и недоказан иск на Васи Симеонова, заведен срещу Таня Генчева и Стоян Славчев за непозволено увреждане. Закривам съдебното заседание. Двама болни човека ги обвинява в нещо, което... Така приключва днешното издание на Съдебен спор. Бъдете с нас и утре от 11 часа. Заедно ще си припомним някои от най-емблематичните спорове за 2019 година. Аз се надявам, че вие все пак сте посрещали гости, слушали музика и сте били шумни и вие в този апартамент. Да развивам вратите на хората и да правя интервю. Това е опит. Цяло бидона. Не си че удараха за всичко и ти казаха, че не ставаш за абсолютно нищо, ама ти пак си знаеш това. Харесате и се абонирайте за още такива епизоди, които... Какво да кажа просто? И долу, посмотрите.